Скъпи ученици и студенти, преди малко подписахте договори с президентската администрация за връчване на вашите еднократни стипендии. Спомняте се, че на абитуриентския бал ви пожелах да има поне дузина студенти. Благодаря ви, че надхвърлихте значително тази бройка, 22-ма сте. И ви поздравявам за вашата смелост и амбиции да продължите вашето образование в висше училище. Миналата година за първи път по инициативата въведохме стипендии за ученици с отличен успех. Тази година, явно това вече действа стимулиращо, имаме 8 ученици, които завършиха с отличен успех 11-ти клас. Поздравявам ви! Наистина за вашите усилия, за вашия успех. Не се отказвайте от препятствията по пътя. Използвайте ги за трамплин към следващи успехи. Не забравяйте и хората, които помагат вие да се развивате. И благодаря на щедрите дарители –